Така, безконтактно спорт ще го направим на Noon и на Thunder. Ох не, мога да стрелиш мапа. Леле боже! Да, знам. Не мога. Някой да ми обясни какво е. Вижте карта. Не бе, натисни Space и ще видиш картата. Ужас. 30 км де ти бях коснал човек. Да. Е, това е нещо подобно сигурно. Не, глупости. Много е приятно състезанието. Да. Имаме ли право на парая? Да, благодаря. Параза офлот. Ако можеш да я вземеш, вземи я. Параза офлот. Аз я купих, не съм я карал никога при живота си. Как да ти кажа? Мартито, влизай, да. Дали може да дойдеш, да? Може да дойдеш, естествено. My crew members, вече как сте. Вземете каквото тулбо взема, признайте. Ако той вземе парая, обаче... Той го е гигант фан. Обещавам, ще взема Вагнера някакво състезание с Антурна. Добре, аз няма да взема... Аз няма да взема... А, имам. Юли, обади ми се утре, ще говорим. Аз няма да взема... Няма да взема парая, просто защото класът е спорт класика. Ама аз нямам спорт класик, коле. Ама ти вземеш някоя с... Не, чакай. Имах Ферари. Ферари. Да, Ферари. Никаква идея си нямам, как си казвам. Или Ферари. Човек не сте Аз искам да ще го направя с нещо по-нестандартно. Стърлинг GT ще взема, това ще кажете. Не знам. Аз ще кажа, че ще взема Розе от Валор. Чебурек, Съвестра, Маре. Туризмо, Чита. Трайхардери. Аз съм с най-доброто нещо. Аз ще заложа за себе си тук. Аз съм без за себе си. Аре, аз ще заложа за първи път на Тургола на 100. Искам да върнат бетовете 10 000. Аз тук не знам дали ще съм в топ 15. Мали капита банки виждам. Леле, а кой взе Рузвелт Валор? Аз. Може ли да ме премести аз да съм в стрим? Еми, да, Марти, в смисъл влез в играта. Да, има. Тук е бута. Пак ли? Топ началото е по-бързо такова, обаче по-натам. Мале, некви се закриват в стените. О, някой да бъдам. Това назад трябва да дам. Газ количке. Така, този път много яко. Този е на деца. О, олрайт. Да? Към чурни ли си? Да. Това сме го играли, да знаеш. Да, знам. Но сме го играли... В смисъл, с възето не сме го играли. Аз си пазя колата до този момент. Розвелт обаче доста добре поема стените. Мръс на газ. И до там му свършват с преимущество. И ето заради това го пуснах безконтактно. А, what? Рип. Кво стана, бе? Рип. Мене някакъв дух ме удари, боже господ! Айде, излязох този път. Не, накрая. Ако всеки са към. Тук се започва. И сала сето ще ме не занима. Аз със този таралян сме кал. Давай. Времето е просто прекрасно. Времето е перфектно. Защо всички сте се изпоза на въртяли така? Капо таван ще ми е малко трудно обаче. Абе Валора не беше толкова лоши избор. В смисъл пета позиция от него. Да, Жокера ми доказва брат. Така започнах да наваксам някакъв лека. Моята е добра за завоя, ама за останалото е ужасно. Тук трябва да вземе с небес. Той зад мен, приятел, ей! Кажи ми, че изпуснах чекпоинта. Дано. Да, изпуснем. Браво. Тук трябва да вземеш с Севестра. Все така, какво? Аз реших да си взема нещо фун за каране. Не. Севестрата е лопи тука, да. Много се върти, ти няма мофлот гуми. Да, не също софлот съм, да, ват.
Тука най-опнатото е Валура, няма какво да си говорим. Кое? Розел. Няма що. Не, тука са рейти Нюса Вестра. Аз се шегувам. Камък ли има, бе? Рейти Нюса Вестра или нещо от сорта. Аз реших да си карам с Стърлинга, подавам да съм го карал. Аз го казах и мега. Мале, много се хлъзга, просто е ужасяващо. Обаче Розелда е много стабилен, не се хлъзга никъде. Окей, другите са не много пред нас. Не, пърте тази позиция ще мое идва. И Валу няма как да се боря с него с такова. Той сам се убива. Бръсна газ, бързо! Тук на лясник съм на пета позиция. Имаш баланс? За тук ти трябва клас баланс. Еми, сигурно заради това. Ох! Борче! Аз яко се дебалансирах, като изскочих. Да, да повече газ. Джъм, да. Правим го! Това е доста такова... Правим трънки! По-добро се не види, бе! Аз взех на семинал. Ооо, прескочих! Как мина един G-Fed? Мале, какво става тук? Това е сенил едно лепето. Не! Стига да е. Тъмън попали в колата. Не, аз чекам кама. Я, вижте кой настигам тук. Кой настигаш? А! Някакъв набар зад мен. Идвам ти черен кавачо. Виж с каква кола съм на такава позиция да се учи си малко. Те вече няма да си на такава позиция. Така ли ми? Да ще видим. Това че е черно пран и две пет позиции. Мръст на газ! Годи ми нещо и пет позиции бал. Се хлъзна това. Много се хлъзга. Просто е... Говори, бай, и трябва. Бързо. Все къде и сега ще се прибира. Времето е прекрасно просто. Един прекрасен слънчев ден. Маски пистолети на снега. Не! За една бройка някой отиде лачен. Как не сте научили още пистата, не знам. Аз един път не взех пистата. Към представете си го на сняг, как ще? Представете си го на сняг, но като падне снега ще има специален плейлист. Ръчен! Леле, кой ми мина? Не, падна сред. Добре, че влезе отдолу. Васе, не се радвай още. Има още много време да те настигне. Сега идва още по-трудна част. Тубо, възбавят Хелуин Диоси. Нямам идея. Там някой се завъртя. То не е, чаква да е Диоси. Оле-ле, видях къде отишъл. Ще отключат някакви стари неща, ще пуснат явно пак Санкуса, маски това онова. Да не мислиш, че ще пуснат някакви нови неща. Бъди. Rockstar Games. Да речеме някоя премиум вихо, това, което не ме добре. Ще пуснат... Айде, свърши състезението с мене. Как ще се завърти така, бе? Ай, той че... Тук е чекпоинта, тук е. Ай, стига, бе. Газ, бързо. Имаме време да го настигнем. Те могат тези неща да ги включват чрез така наречено Tunables. Дете се вика, бутат едно копче.
и пускат. Еди какво си на отстъпка, еди какво си пускаме в играта, еди какво си е спряно в играта. Колата пуша на цялата в кал. Ще може да се изчакам на финала. Да, да. Олеле, олеле. Може да се изчакам на финала. Кой трябва да дропне? Това беше лошо. Мартито. Мартито трябва да влезне в, в войска на Оз, да мога да го дръпна. Бързо! Ако не беше толкова дълго състезанието, то пък не беше гарантирано. Ще може да се изчакаме на финала. Без изчакване много, просто ще... Топ 5 ли си, бе? Кво? Не! Бях топ 5 и баш на пос... точно... Еми! Накрая... Станахме на майка. Монстъра, монстъра, монстъра. Еми, колата ми е прекалено бавна вече, смисъл тук. Аз ти да ядеш, монстъра. Абе, колата ми е с прекалено нисък топ спид. Вие просто ме духате направите. Стига, бе, как ще ми... Мето! Аз няма как да ви настигна. Ти е много болен. Кой бекна на мене ми е новия? А, проф, мерси. Следващото е point to point. Мерси. С факшен ли е? Не. Думай. Бахти вървеш. Друго, поне го пуси на контакт да е по-забавно. Не, следващото трябва да е безконтактно. Леле, дивче. Само да кажа, следващото е... Дюн, ама то е Дюн... Дюн бъгито. Дюн бъги. Ааа. Ооо, Дюн бъгито. Гледайте сега моята... Гледате ли сега? Е, това е на всички. Които е тук да ги хвастат. Аз съм като предоговаря на дебета. Аз един път да бетна. Не да ги загубиш. И аз бетнах от другото и аз се прецах. Абсолютно. И аз бетнах веднъж. Ема човек Стърлинг срещу Съвестра на Офроуд. Да не се избивам сега. Оправдание. Точно. Аз за тези условия човек абсурд. Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?